Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го след равенството на Левски с Царско село, един на един на Герена. Общо взето с това равенство се поизпариха и надеждите на Левски за участие в европейските клубни турнири и по-скоро за първо за бараж за купата на конференциите. Черно море остава с 4 точки пред сините, а до края на първенството остават само 2 кръга. Предстои пряк сблъсък, но преди това Черно море трябва да сбъркат. Трябва да сбъркат срещу Царско село, за да има някакви шансове Левски да при победа над Ботев Пловдив да участва в баража срещу третия в първенството или четвъртия, в зависимост от това как ще завърши финала за купата на България между ЦСКА и София и Арда. Противно на очакванията след като Левски не е спечелил матч на Герена, въобще нямам намерение да плюя по момчета, напротив. За пореден път най-вече феновете на Левски показаха, че не ги интересува толкова победите, колкото играта на отбора, колкото това да виждат раздаване от футболистите, които носят синята фанелка. А във вчерашния матч, особено през второто по време, спокойно можем да кажем, че футболистите на Левски се раздадоха. Направиха всичко по силите си, стигнаха до там, до един на един. Но това в случая, мисля, че далеч не е най-важното. А действително, че както загаднах и в предния, и в по-предния епизод, Левски от към характер, от към желание за победа, от към мотивация, започна да прилича наистина на Левски. Това го показа и в матча срещу Царско село. А че за момента това са възможностите на Левски, това са. Няма как за кратко време да надскочат себе си. Добре. Може би трябва да се отбележи, че отново присъствието на Борислав и Радослав Цоневи се усети осезаемо. След тяхното влизане доста се раздвижи играта на Левски, доста се освежи и просто показаха защо толкова дълго време ги очаквахме да се завърнат след контузия. Паралелно с това... Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Бал мислам се луди нощи и живот със вкус още. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с палмс бе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Palmsbet. За пореден път ще задам въпроса какво прави Билал Бари в Левски. Има селекционно звено. Питай го. Чудя се и Живко Миланов как го изтърпя 80-85 минути. Не сега ще го трансферирате някъде. Нападател на Левски, без да бъде обезпокояван по какъвто и да било начин, да не може да вкара с глава от границата на вратарското поле, най-меко казано несериозно. Най-меко казано. Аз мисля, че не е нападател на Левски, ама щом така го казваш? Еми, такъв се води. Води се, защото е картикиран и носи синята фанелка, ама това не означава, че такъв се води. Има качествата да е нападател на Левски. Никакъв нападател на Левски. Това е един случайно попаднал човек, по някакъв странен начин, такъв необясним през тази зима. Това е. Ти в средата на първото по време... Би го сравнил да... с Наско Сираков, примерно с Гиби Искренов и да не ги изборям с Гонзо. Не, там говорим вече за съвсем други величини. Други величини. Говорим за величини, които са типични, примерно, за синия отбор. За това говорим. Можеш да решиш... Дори един Топозаков караше... Дори един Елин Топозаков сигурно е по-добър като нападател, отколкото този е Билал Бари. Жоро преди... Предложение, че Топчо беше централен защитник и опорен хал по едно време. Жоро съвсем наскоро, преди няколко дни, вратаря на Ливърпул вкара гол в продължението с глава. Вратар. Алисон сега, това е, беше... Затова Ливърпул е митичен отбор. Да, но вратар... Защото винаги се случват и такива неща, ето никой не ги е предполагал, че може да се случат. Вратар отдали в по-сложна позиция. Много по-сложна, той е от Куни, при едно остро центриране, цялото наказателно поле беше пълно с футболисти.
И все пак говорим за английски отбори, нали? А наш Билал Бари от 3 метра не може да учи вратата. Еми, ваш Билал Бари си го отглеждайте тогава. Така както да, пак много, много внимание му отделихме на Билал Бари. За мен радващото е, че феновете на Левски действително отчетаха по достоинство, че футболистите се раздадоха. Снощи, гледайки какво се случва в социалните мрежи, нямаше ги традиционните нападки срещу футболисти, отбори, ръководство след матч, който Левски не е спечелил. Всички отчетоха, или по-точно голямата част от привържениците на Левски отчетоха факта, че наистина са дали всичко от себе си играчите на терена, за да победят. Липса на шанс, липса на умение или каквото и ще да е, но не бяха нападнати по, пак казвам, нормалния за сините привърженици начин, след като Левски не е победил. Ми добре. И аз викам толкова за този матч. Нека още не... Има още две срещи, които са важни. Все още шансовете на Левски не са загубени. Нека само Черноморе след Черноморе. Да. Нека само да преминем и набързо и през любимата ни тема за родното съдийство и за БФС. Защото има ли смисъл? Има, защото ми е много интересно коя умна глава в БФС реши, дали е решила първо, че този матч е безсмислен, и ако е решила, коя е тя? Та прати новобранец да се учи на Герена. Още в петата минута за абсолютно нормално нарушение в центъра на терена се показва жълт картон на Драган Михайлович, дефанзивен халф. В пета минута ти го вариш общо взето от мача. Той вече не може да бъде толкова агресивен. Две дуспи. Първо в полза на Царско село, след минута в полза на Левски, несвирени. Като има за Царско село на Герена, свиря. Какъв е проблема? Така или иначе Царско село пак не поведаха, пак изравнихме, можеше да стигне до пълен обрат. Свирия, какво пречи? Ответната атака, дуспа за Левски не се свири. Кристален, втори жълт картон на Христо Попади, ако не се лъжа, нямаше смелостта да го вдигне. Защо? Само той се знае. Да не говорим, че по телевизора останаха... Добре, сега, значи... Ти атакуваш главно съдята, който е младо момче. А в крайна сметка не трябва да се атакува по тези, които са го назначили. Не. Той ясно, че... Не атакувам съдята, напротив. Точно за това започнах с въпрос към БФС, коя умна глава реши, че съдята Занев трябва да бъде пратен да се учи на Герена в такъв матч, който в крайна сметка зависи кой ще има шанс да стигне до бараж за Лига Европа. В никакъв случай не атакувам съдията. Еми, важен е матчът. Не е много важен. Но... Чак толкова, колкото се опитват. Не знам. Всъщност, не знам вече какви са мотивите въобще на хората от футболния съюз. Но той се ушашави. Да, това е или за това решение. Не било само за съди и за който да е било вече. Там е ясно, че е някаква странна структура, която взима още по-странни решения, ако още може да ги наречем решения. Крайна сметка, след като вече почти се изпариха шансовете на Левски за бараж за евротурнирите, мисля, че остава за решаване най-важния въпрос, а именно финансовото оцеляване на клуба. Така че нека да спрем до тук. В близките дни се надявам да има информация и от клуба, да кажат от ръководството какво се случва, ще вземе ли Левски лиценз, ще се изплащат ли заплати и какво всъщност ще преследва Левски през следващия сезон, защото този вече почти го зачеркнахме. Добре, лек ден на всички. Лек ден и от мен.